com. Tichaj, tichaj konio, konio wichrogonio, putuj ravno pole, kom to našto dolje. Не се заморявай, гривата развявай, поте всякой камен нека пуща пламен, че за мен е вайка, моя стара майка. Бързам да я зърна, па да я прегърна. Трета е година, как съм на чужбина. Тичай, тичай, коньо, коньо, вихрогоньо.